Интегрирана система за периметрова охрана бе открита във военно формирование 52-370 Негушево. Изработена е от фирмата Optics в рамките на 4 месеца. Системата разполага с видеокамери, сензорен кабел и алармени системи против проникване. Това е пилотен проект в българската армия. До сега няма формирование, в което да е монтирана тази система за видеонаблюдение. Тя в нейния състав включва още 3 системи, които чрез специализиран софтуер се управляват и реално предотвратяват абсолютно всякакъв опит за достъп в района на формированието. Системата разполага с Центъра за управление и наблюдение, където дежурните ще следят ситуацията вътре и извън охранявания периметър. Възможностите й позволяват да засича бойна техника и жива сила на километри извън зоната за охрана. Целият личен състав, който ще обслужва, е минал специален курс на обучение.